празниците много пазаруваме. Имам гости обаче тук при мен, затова гледам така встрани. Доцент Щерьо Ножаров, економически съветник към БСК, и Атанас Кацарчев, главен економист в КТ Подкрепа. Господа, здравейте, добре дошли. Здравейте. Усмихвам се, защото за пореден път сте в този формат в нашето студио, представители на синдикатите и на бизнеса. Защо ви поканихме? Първо, може би да коментираме това, което чухме като прогноза и равносметка към днешна дата за цените на различни стоки и услуги. Смяхме се на това определение стока за премиум клиенти. Давайте с коментар си, господин Кацарчев. Нормално при нас, при всички празници, общо цените растат. За разлика от нормалните държави, където обикновено се очаква по-голямо потребление, цените падат. Тук имаме обратната логика. Не е ясно защо. Ясно защо ли е на вас, доцент Ножаров? Няколко фактора, те са известни на всички. Първо, икономическия растеж остава на доста ниско ниво, включително и за тази година. Няма да надхвърли 2%. Фирмите имат все по-високи разходи, което може би ще коментираме заради административното определение на заплатите и доходите. Все още фирмите не са преодолели изцяло и суровинния енергийния шок, въпреки че има известно нормализиране там. И т.е. тези по-високи разходи ги карат това да се отразява доколкото се може в цените, но има и други проблеми. Т.е. държавна политика в определени области, ако в областта на земеделието, т.е. за хранителните стоки и продукти, държавната политика не стимулира националното земеделие в достатъчна степен, ние се влияем при вноса реално от зададени цени на международните пазари, които също са сезонни и в зимния сезон имат известно увеличение и така нататък от чисто икономическа логика. И на последно място, разбира се, декември месец винаги има някакво увеличение на доходите без увеличение на предлагането, което чисто икономически това е еластичност, води до увеличение просто на цените. Добре. До увеличение на алчността. Да. Ако някой е взел 13-та заплата или някакъв бонус, нали, търговецът казва, аз сега ще ти прибера парите през цените. Ами в Европа е точно наобратно. Когато идват такива празници, обикновено цените падат и се очакват по-големи обороти. Вместо да си купиш 1 кило ябълки, ще си купиш 2. Защото после ти ябълки, какво ги правиш? Колко се изхвърля в момента от търговската мрежа като продукция? Тук е много кратък коментар. Доцент Ножаров, вие съгласен ли сте за очността? Първо, то няма такъв икономически термин научност. Не, той не е. Има икономически закони, които регулират търсенето и предлагането. В неокласическия нормалния икономикс това е възприето. Тоест, когато предлагането остава на едно ниво, търсенето се увеличава, това автоматично води до увеличение на цените при равни други условия. Тоест, нормално ли е, когато взимаш 13-та заплата, да търговците да кажат, е, сега искам да ти я взема? При лоша държавна политика, така да го обясня, е нормално. Ако държавата не стимулира правилно предлагането, тогава това е нормално. Влязохме в цените. Искам да задълбаем в инфлацията и за следващата година, защото проучване на Стопанската камара, и гледам към вас, доцент Ножаров, показва, че увеличението на минималната работна заплата, цитирам, ще се начисли върху цените на стоките и услугите и ще доведе до по-висока инфлация през следващата година. Обяснете защо. Говорим за едно увеличение на минималната работна заплата с 20%, нали така? Не греша. Не е малък процент. Не е малък процент изобщо. 19,6 е точния процент, което е 20 наистина. Проучването беше сред 783 фирми, близо 800 фирми, които са членове на камерата и в голям степен е представително, като само 8% са големи, повечето са малки и средни. Какво се опитвам да кажа, че и повечето от тях бяха от услугите около 30%, от промишленост 20% и така нататък. Т.е. това показва в кои отрасли най-вече ще има увеличение на цените. Т.е. първо тръгваме от услуги, след това други отрасли, при които средната работна заплата е по-близо до минималната. Т.е. фирмите няма как по друг начин да избият високото увеличение на минималната работна заплата без увеличение на цените. Защо? Защото очакваното увеличение на производителността на труда е само 4%. В същото време вие увеличавате минималната работна заплата с 20%, увеличавате средната работна заплата, очакването да се увеличи с 11%. И фирмите, тъй като производителността на труда няма да се увеличи, т.е. те няма да получат по-добро производство, за да могат да избият това нещо през обикновение.
обеми на производството, през качеството на производството. Единственото, което им остава, е да увеличат цените. Господин Кацарчев се подсмихва и чакам да чуя аз отговора на синдикатите. Всъщност, между другото, тази тема винаги ви сблъсква много яростно синдикати и бизнес. Това просто е нормален диалог. Добре. Всеки защитава позицията си. Ще тръгна от там. Какъв е смисъла на минималната работна заплата? Той е много прост. Минималната работна заплата трябва да гарантира минималния човешки живот, достоен живот, някакъв. И там се казва жизнен минимум. И жизненият минимум се очаква за следващата година да бъде 1500 лева. И минималната работна заплата е 933. Тоест тя е равна на полужизнен минимум. В смисъл ПЖМ. Нали, ти имаш нужда от 1500, но взимаш 900. И сега как се оцелява? Мисля, ти работиш при някой работодател 8 часа за 900 лева. Минус осигуровките, тя слиза надолу. Следващия момент ти, за да оцелеш, трябва да работиш на още едно място. Още поне 4 часа работа. Някъде. Пак не го докарваш, ако пак си на минимална работна заплата. Този човек колко време издържа така? Ще дам друг пример. Детето тръгва на училище. Има нужда от 2 лева за баничка. Родителите му дават 1 лев. Значи детето трябва да еде на 2 дена веднъж баничка, за да оцелее. Тоест, тук се сблъскват житейската логика с икономическата логика. Кое е по-правилно? Как ние като нация да оцеляваме? Демографска криза, емиграция, лошо образование или там, каквото го наричат. И в крайна сметка се вижда, че ние не се подобряваме. Ние затъваме всяка изминала година. Не се виждат показатели, които да водят до пречупване на тренда. А всъщност жизненият стандарт е този, който ни кара да вземе решение. Къде да отидем да работим? Тук ли да останем или да заминем навън? Как ние да оцеляваме? Защо хората да лъжат? Защо има сива и черна икономика? Защо при тази заплата ти трябва да плащаш данъци и осигуровки, като тази заплата по принцип не ти стига? И на къде вървим с тази политика? Същото е с демографията, майчинство. Втора година 780 лева. Защо? Още едно гърло и пари под минималната работна заплата. Това пак е антилогика. И в същото време си говорим едни приказки, как се грижиме за демографията и за хората. Реално няма такова нещо. Доцент Ножаров. Нека да кажем още някои неща от нашата анкета, но първо по отношение... Само да отговорите, да, да, понеже аз веднага ще... паралел, тъй като господин Кацарчев заяви логични неща. И да направи сравнение. Той заяви логични неща, но да каза, че жизненият минимум е 1500 лева, който жизнен минимум обаче е изчислен от КНСБ. Колко е жизненият минимум? Не, минималната кошница на се... Има европейска линия на бедността, която казва линията на бедност 526 лева. Това е жизненият минимум. Това е някаква смешка. Това реално, освен че е прието, то е на Европейската комисия. И СИУК се казва проучване. Да, но преди няколко години. То не стъпва на данни. Това е към COVID система. Това е последното, най-актуалното, което е прието, но жизненият минимум аз не съм съгласен, защото това е изчисление на КНСБ, отново казвам. Вие колко смятате реалистично, че е жизненият минимум? Като аз не искам да коментирам. Ще дам и друг пример. Сега се качи цената на водата. Не, защото от едната страна казвате, нали, синдикатите го изчисляват. Да. От друга страна Европа е изчислила. Да. От трета страна обаче, ако трябва вие да изчислите, кой е жизненият минимум? В момента с тази инфлация и с този ръст на доходите, може ли да кажете? То няма такъв термин, който е жизнен минимум. Има линия на бедност, има минимална работна заплата. Добре, линията на бедност. Линията на бедност 526 лева. Е, за вас моя е информация. Абсолютно... И усилки е това проучване. Ще се върна на вица. Тък му си научи коня да еде по една сламка на ден и той вече умря. Нали, няма, но 526 лева. Не е много смешен. Мине хич. 526 лева делено на 30 дни, какво прави? То няма 2 лева на ден. Нали, т.е. 20 лева на ден, какво правим? Ток, вода, парно, хляб. Това е линията на бедност. Ето за това ви питам, колко реалистична е линията на бедност. И всъщност какво значи обаче линия на бедност? Че от тази линия на бедност започват социалните... След това минималната работна заплата. Социалната подкрепа от държавата. Направо забогатяхме след нея. При 530 лева сме... След това минималната работна заплата 933 лева ли е определена за следващата година. И всъщност минималната работна заплата и линията на бедност
са уния фактори, които трябва да карат работната сила да се повишава квалификацията. А те в България реално не го правят. Това не, е моят кратък отговор. Значи, за да има възпроизводство на работна сила, да има интерес, за да може работника или служителя да се чувстват добре и да дават всичко от себе си, трябва да има нормален живот. Ако човек е стресиран, той не може да си плати сметките. Той търси начин да оцелява. Тоест, той не е ангажиран достатъчно в работата. И пак стигнем до другата част. Нали? Едните се лъжат, че ми плащат, аз ги лъжа, че работя. И стигаме в тази двойна спирала, която за мен е грешка. Ако приеме, че цялото ни общество е солидарно, с това, че има някакъв жизнен минимум и че не може да има заплати под този жизнен минимум. Не говоря за семейства с дете. Нали, тогава не се стават още по-сложно. Нали, какво се случва? И когато един родител е по майчинство и си гледа детето, защото някъде да го остави, тъй като нямаме и детски ясли като места, детски градини. Спрете бои. До тук, защото влизаме в други теми, да, да, които ги и без това. Тук, за да имаш сигурност и да дадеш от себе си нещо, ти трябва да имаш някакъв нормален живот. Нормален, не богат. И на времето имаше няколко термина. Точно един е жизнен минимум, а следващия е праг на богатство. Тоест, от жизнен минимум до праг на богатство се води, че ти живееш нормално. Прага на богатство ти показва, че вече можеш да си харчиш парите, за каквото си щеш. И всякакви други неща, които не са. Нека ти да го кажем по друг начин. Работодателите как разсъждават? Изработват ли работниците, които са на минимална работна заплата 933 лева от 1 януари? Очевидно, нали, гледайки производителност на труда и. Се приближава до средната, нали така? Лека, в много отрасли се приближава до средната, да. Хотелиерство, ресторантьорство и така нататък. Тази заплата не е адекватна. Всъщност, реално, ако те не изработват при постоянното повишение, работодателите 60% от тях в анкетата какво отговарят? Или трябва да дигнат цените, или да преназначат на 4 часа реално работниците. То затова може би не се вижда по-голяма безработица, тъй като има намаление на часовете, в които работят тези, които са заети. Всъщност, производителността на труда спрямо минималната работна заплата в България е с най-голям отрицателен коефициент в Европейския съюз. И тя няма връзка с заплатата. Значи, мен не има някой да продавам в един магазин, нали така? Така. И ми казва 10-33 лева. Няма чене, че на мен ми трябва 1500. И аз продавам в този магазин. Но аз продавам толкова, колкото са минали клиенти да си купат. Тоест, аз не мога да ги събера от улицата, да ги вкарам в магазина, да взема една тояга, да ги набия да си купат една камара неща, защото днес имам план да продам за 1000 лева работи. Е, не може, нали? Да. А това работника ли го прави? Къде се намира магазина? Какъв е потока покрай магазина? Той на спирка ли е или в някакъв зачукан квартал, де няма никой? Тези хора, които минават покрай магазина, ли пари, нямат ли пари. Това работа на работодателя си сметне аджиба, къде си отвори магазина. Кой е виновен работника? Взред продава. Той не е виновен. Ме той получава заплата, какво? Работника си получава заплата, да. Е турен там. Който влезе да купи, влезе. Ми да. Ма работника защо недоволства? Не кам, че недоволства, а че оборота. Той иска по-голяма заплата, ама взима по-малка. Не, оборота зависи от решението на работодателя, къде се намира магазина. Ако отношение на този аргумент. След това видяхме и щайгите. Това не е вярно, защото. В този конкретен пример, наистина, той е такъв битов пример, битов, бих казала. Да. Дребен пример. И то за микро и малък бизнес. Да, за микро и малък бизнес. В примера на контекста на БСК всичко зависи от квалификацията на работника. Работниците по отношение на Евростат в България имат най-ниска дигитална компетентност в Европейския съюз. Вече както и друг път съм казал, да си направиш кафе вкъщи, трябва да имаш дигитална компетентност, защото машината за кафе има дигитален екран. Те имат най-ниска квалификация в Европейския съюз. Затова се получава това нещо. Тоест, производителността на труда при нас е спрямо увеличението на заплата с отрицателен знак. При нас е минус 10%, в Германия 0,05. Тоест, там колкото се увеличава производителността, толкова увеличават и заплатите. В Румъния минус 0,3%. Тоест, за да увеличим производителността, трябва да имаме квалифицирани кадри. Точно така. И трябва да има стремеж на самите работници и служители да си увеличават квалификацията, тъй като постоянно получават една непрекъснато повишаваща се административно определена заплата, те нямат никакъв интерес да си повишават квалификацията, уменията и компетентност. Кой носи отговорност? Значи, кодекса на труда. Финала е какъв е, че тези, които стоят на дъното на квалификация и на заплата, постоянно биват заменени от технологии.
в магазина е голям, който аз пазарувам, все по-малко каси се обслужват от хора и все повече на автотаксуване. Така става и в другите области. Тоест, лъжим себе си, като повишаваме постоянно административно минималните заплати с това, че помагаме на хората, защото все повече... Незаслужено ли ги получават някои хора? Все повече машини, че ги заменят. Тоест, работодателите в такъв случай си казват, една машина има по-голям производителност на труда, отколкото конкретният човек, който не желая да се повишава квалификацията. То се случва пред очите ни, с това завършвам. Пред очите ни. Незаслужено ли е това повишаване периодично на минималната работна заплата? Доколкото има разлика в процентите на производителност на труда... Сега пак казвам, 20% не са малък процент. 4% само ще се увеличи производителността на следващата година. Минусът е 16% за ниско квалифициране. Добре, финални думи от вас, така, господин Кацарчев. Почваме с примера. Гласа на синдикатите. Само не се оливайте много, защото имаме случай. Буквално една минута. Значи 6 месеца е изпитателния срок, когато не работодател, не е служител. Така. В тези 6 месеца този служител трябва да покаже какво може. Така. И работодателя трябва да го обучи при спецификата, за която той е нает. Нали, дали ще работя специализиран софтуер, дали ще работя на каса. Да. Сега какво става? Аз съм служител на касата в някаква търговска верига и до мене почват по един да изчезват едни хора, защото там е сложено самообслужване с карта. Така. Така. Моя интерес какъв е? Аз да продължа да работя при положение, че следващата каса съм аз. И какво прави работодателя? Той ми предлага ново работно място. А. Или се разбрал с друг работодател, където ще ме премести аз да работя. Разбирате как тук се получава един допълнителен конфликт вътре в системата. Да, технологии влизат, но тези хора, които са изхвърлени от технологиите, тях какво ги правиме? Отият в бюрото по труда. Прекрасно. Там какво им предлагат? Друга неквалифицирана работа. Какви умения да има там? Обаче тук стигаме и до личностното развитие на всеки един. Да, спец, точно така. Се квалифицирал. Не, казвам с лошо, но има да други механизми. Да, отива за какво? На бюрото. Ще дам пример с държавна администрация в Европа. 6 месеца. Средно образование изискване. Средно образование. Няма да кажам какви са агенциите, в които ги нямат. 6 месеца обучение. Изпит. Минал изпит, не минал изпит. Назначен, не назначен. Няма нужда от специфични умения вече при тия технологии. Ти трябва да имаш общото образование. Тоест, какво изисквате от бизнеса? Той да намери работа на хората, които ще бъдат изместени само да от технологиите. Не само да намери. Той трябва да дообучава хората си, които наема. За тук има ли някаква пресечна точка и наистина финал, да, че закъсняхме вече с 5 минути за новини? Това са и допълнителни разходи за бизнеса. Естествено, то не може без разходи. И възможности и желания на работниците. Ако тук може би трябва да се намеси държавата с механизми подкрепа държава? Към бизнеса сега, за тези обучения. Имате свръхтехнологичен трактор с GPS управление, с кво ли най-вътре изглежда по-сложно от самолет. И хващаме един, дето е завършил курсовете за трактор и го вкарваме вътре. И той умря, горкия, защото трябва да се научи да работи с тази технология. Господа, благодаря ви. Този разговор ще има своето продължение. Вярвам в началото на 24-та година, за да говорим с вас как ще продължат процесите икономически в страната ни през новата година. Светли, здрави, топли празници да имате от сърце ви. Желая на вас и на вас.